Днес се сетих за приказката за казана за българите и се зачудих какви ли качества трябва да притежават хората в казана. Може би злоба, завист, саботаж, страх. Казват, че всеки народ има казан. Но не защото хората са лоши, а защото страхът често говори по-силно от вярата и надеждата. В казана живеят хора, които са се научили да оцеляват. Те не дърпат надолу от злоба, а от страх. Страх да не останат сами. Страх да не се откажат изоставени. Страх, че ако някой успее, това означава, че те са се провалили. Това са хора, които вярват, че светът е ограничен и успехът е само за малцина. Пазят равновесие чрез сравнение, не чрез развитие. Търсят справедливост в еднаквостта, не в растежа. Те са научени да критикуват, защото не са били научени да подкрепят. Пазят старото, защото новото изглежда несигурно. Но извън казана има други хора. Хора, които разбират, че чужия успех не отнема от техният. Че когато някой се издига, пътят става видим и за останалите. Това са хора, които не се сравняват, а се учат. Не се плашат от промяната, а я търсят. Не питат защо той, а как мога и аз. Знаят, че растежът е лична отговорност. Гледат напред не за да избягат, а за да създават. Те не напускат казана с гняв. Напускат го с разбиране. А може би истинският въпрос не е кой къде се намира, а всъщност какъв избор правиме всеки ден. На къде дърпаме? Напред или назад? Защото изборът никога не е случайен. Той винаги ги издава дали служим на страха или на свободата да вървим напред. А ти на кого служиш? Ако видеото ти е харесало, напиши свобода като коментар.